Честа за мен е, че именно аз съм една от избраните да участвам в тези. И за нас ще можем да водим диалог с вас, да. Родена съм в 1962 година и съвсем логично е да се предположи, че съм съвременник на последната революция 1989 година и на прехода към демокрация. Това съм преживяла. За другите неща само съм чувала и чела и не мога да коментирам, но от личния си опит мога да разкажа за революцията 1989 година. Точно в деня, в който съобщиха, че на пленум на Политбюро другари Тодор Живков всъщност се отказал доброволно, ако може така да се каже, от функциите си и е подал оставката си. Аз не съм присъствала на излъчването. Всъщност това заседание на Политбюро не е било излъчвано официално, но информацията за него се разпространила с светкавична бързина и на другия ден страната осъмна с огромни опашки пред реповете, всички искаха да научат новината, всички се вълнуваха от това нещо. Аз много добре спомням този момент. Бях на работа тогава, учителка в математическа гимназия, където учат изключително интелигентни, разбрани, така добри и съвестни деца, които за моя голяма изненада, отивайки на работа по обяд, те ме чакаха на двора. Представете си колко много са били развълнувани. Аз много така се очудих, защо целият клас ме среща на двора, като те трябва да са в класните стаи, винаги са били в класните стаи. Но това, което те ми казаха, те бръмчаха като коша около мене, но обиколиха ми казаха другар, защото аз тогава бях другарка, задължително обращение към всички учители по това време и въобще в общението, в комуникацията официално това беше обращението. Другарко, вие знаете ли, че Тодор Живков е паднал? Точно тая дума използваха децата. Аз много се очудих, че съм чула такова нещо, даже така леко ги естреснато ги погледнах, защото тогава по това време нямаше как да се коментира такива неща. Казвам, вие се гонете, да не е някой виц. Дори така го приеха като шега някаква. Те ми казаха, не, съвсем сериозно започнаха да ми обясняват. Ми казвам, вие откъде знаете? Не, сигурно е това. Ще се смени системата, вече няма да бъде социализъм. Аз в първия момент не знаех, честно казвам, не знаех как да реагирам. Нали? Моята задача беше тогава да ги вкарам в клас, в час и да седнем, да си говорим. Те бяха много развълнувани, не проведохме никакъв час. Те искаха те също като вас искаха да знаят какво ще следва от тук нататък. Мен не беше малко трудно да отговоря на тия развълнувани въпроси, на тия млади хора. Но така, живяхме в това време, видяхме. Аз съм човек, който е живял двете времена и вододелния момент съм го преживяла също. Това е конкретно за този момент, който ме завари доста неподготвена да отговарям на техните въпроси. Да, тук могат да се разкажат много истории. Аз дори съм ви приготвила някои неща да ви покажа, защото за вас, по-младите и не познаващи тази епоха, това време, сигурно е много интересно да слушате такива истории. Така, в няколко отношения мога да кажа, примерно като дете, аз се разбрах, като всички момиченци си играех с кукли и искам да ви покажа една от куклите, които представете си в какво състояние ето я. Това е куклата, донесена ми от мама от ГДР. Тогава съществуващо. Аз просто не си играех с нея, защото това беше много специална кукла. Аз едва ли не я докосвах, защото просто си я гледах. Това беше кукла от някакъв друг свят. ГДР, Германската демократична република, все пак социализъм, но беше тогава витрината на социализма. И даже много се гордех с това, че мама е ходила в ГДР. И ми я донесла тази кукла, защото в България просто не беше възможно да си купят такива кукли. Ето, представете си колко години, в какво състояние, още си я пазя. Освен това, имах неимоверното щастие да бъда приета в немска езикова гимназия. По това време смесена гимназия за немски език Ернст Елман, град Ловеч. И да
уча там 5 години, така наречената Бастилия на времето. Чували сте за Бастилията, знаете за какво става въпрос. И в това време също така остави доста голям отпечатък в мен, вече в по-младежките ми години. Тук съм донесла 2 бележника, не знам нали, на вас как ще ви подейства. Не самохвално в никакъв случай, но искам да ви обърна внимание на това, че ние по това време имахме поведение, оценка за поведение, което не трябваше да бъде намалявано. Ако те намалят поведението, това вече е изключително много лошо. Могат да ти изключат от комсомола. Всички бяхме задължително членове на комсомола. Това е една такава младежка организация на структура, всъщност на тогавашните един вид подструктура на тогавашните управленчески структури, пак с такава лява насоченост. Нямаше как да не си член на комсомола и беше много позорно, ако те изключат. Естествено, ако ти намалят страшно много поведението, моето поведение винаги било примерно и погледнете, нали, може би бележика ми наистина е за някои сегашни ученици е смешен. Аз не съм имала нито едно отсъствие, нито извинено, нито неизвинено отсъствие. За нас беше невъзможно и немислимо да избягаме от час. Не, че не ми се искало тогава. Просто системата беше такава много строго в Ловеч се процедираше. Ние бяхме с униформи. Това на вас също малко ви е странно. С едни такива, бих казала, не много приятни сини престилки с бели кички, които задължително трябваше да ги носим. И ние като млади момичета, естествено, съпротивяхме, като единственото украшение, което можехме да си направим, е да си изплетем някаква по-такава якичка. Карахме бабите си. Аз спомням, че баба ми изплете една якичка на една кука, дентелена такава и за мен това беше някакво супер украшение, страшно много се гордеех. Във връзка с тия престилки, една ученичка си подкъси престилката и си сложи цип на престилката. Това беше нещо нечувано и невиждано за уния времена. Беше извикана майка и пред директора, беше проведено едно разследване, как така, защо така, било гавра с училищната униформа и така нататък. Много строго беше, живеехме в пансион. Въобще не съм си помислила за такива свободи и волности, понеже аз продължавам да работя в системата на образованието, естествено, че имам поглед върху всички тия неща. Тези неща, които се случват днес в българското образование и с нашите млади хора, просто тогава и презумно не минаваха, че могат да ни се случат. Естествено, че ние сме били млади като вас, искало ни се да отидем на дискотека, искало ни се и да пушим, разбира се, но просто беше невъзможно. Такъв беше реда, такъв беше порядъка, но също една случка от уния времена, които така много ме накара да се замисля върху нещата, които ни се представят в една такава обвивка, която ние задължително трябваше да повярваме и задължително трябваше да бъдем вкарани в тези релси, в тази обвивка и в тази кутия, бих казала, ако ми разрешите да използвам, нали, където там всичко е меко, удобно, така изглежда отстрани, но всъщност ние сме затворени, да, еднообразно, да кажем познато ни, безопасно, но ние сме затворени без глътка свобода. Може би сте гледали култовия филм Вчера. Той е сниман по действителен случай в нашата гимназия. Владо Даверов, автора на романа, по който е сниман филм, е учил в нашата гимназия. Аз ви препоръчвам да го гледате и то нееднократно, за да видите за какво става въпрос. Там много нагледно е показано и всичко е едно към едно. Нали? Просто наистина са били такива обстоятелствата. Да се върнем на ученическите ми години, една съвсем кратка история, която ме накара да преосмисля някакви неща. Когато бях в 10-ти клас, моят любим учител, между другото, немец от ГДР, имахме много учители от ГДР, понеже аз бях решила вече твърдо, че ще се занимавам с немски език и ще следвам немска филология. Та моят любим учител по немски език, на който аз вярвах безрезервно и не можех да си представя, че той е способен на нещо нечестно и несправедливо. Той като председател партиен партайгеносе, даже се казва на немски, партиен отговорник на групата на немските учители, той беше написал една докладна записка за един негов колега. Беше изпратил в ГДР-то тогава и беше така много очернил колегата си, по такъв нелицеприятен начин, че се наложи да го отзоват въпросния
учител, въпросния колега. И ние бяхме не много малки, за да преценим обстановката. Слушахме какво се говори между нас. В учителската среда, даже ние чувахме какво говорят и нашите учители, че това е абсолютно безумен акт на докладване, на такава, да кажем, даже се говореше това, не се знае, защото не може да се докаже, че Херкунт бил агент на Щази и какво не свързваше се тогава. Тези неща се говориха под сурдинка. Ние много не искахме така да ги разпространяваме, но така се говореше тогава, че той умишлено го е очернил. Но това, което видяхме, потресе, защото макар и в уния времена, където тия неща не можеха да се обсъждат, и щом така е казано, така е, толкова много обичаха учениците своя учител, който беше от Вюва, че за първи път в моето детство и в моето юношество те направиха делегации. Може да си представите, говоря, аз съм завършила 81 година, значи това става 80, 79, 80 година. Едни млади хора като вас, те се дигат и отиват в София, в посолството. И залъчи се група, която отива там, събраха се подписи, говорим за уния времена, което беше немислимо, не е като сега всеки ден могат да се правят най-различни подписки. Те отидоха да се молят, да доказват с доказателства, че това не е вярно, че техният любим учител е очернен. Но особено на 11 клас му оставиха 2 месеца до завършването на годината, че те си го искат, че те държат, че те го... И въпреки всичко той беше отзован. Но с такива почести беше изпратен. За първи път съм видяла също и цял випуск ученици, това са много деца, да отидоха да го изпратят, да го едва не със сълзи на очи плакаха. Непосредствено след промените, значи 89-та година, 62-та, аз съм родена, може да направите така една проста сметка на колко години съм била. Ние бяхме много окрилени, много ентусиазирани, много възторжени. Аз си спомням първия митинг тук в Плевен на площада. Аз не можех да си представя, че мога да отида там, мога да скандирам каквото си искам, мога да подскачам, мога да обиждам властта. Нали? Никой нищо няма да прави. Да. Имаше милиция тогава, беше още, нали, тя се превърна в полиция по-късно. Да, те ни охраняваха митингите, но нищо не се случваше. Аз просто даже това не можех да си представя, че мога да си говоря каквото искам. За мен беше нещо много и неочаквано, че мога да разказвам вицове с приятелите си, вкъщи в семейен кръг, на площада дори без никаква забележка да ме направи, без да бъда застрашена, че ще бъда отведена някъде на разпит. Прекрасното беше, че можех да пътувам. Обиколила съм половин Европа и че всъщност промените донесоха този момент на свобода на пътуванията и придвижванията. Прекрасно беше, че можех да комуникирам с нови хора. Така се стекоха нещата в професионален план, че успях да работя и 3 години в частна фирма с немско участие, което беше иначе невъзможно. Дойдоха чужди инвеститори в Плевен, аз превеждах, срещах се с много хора отвъд желязната завеса, кавички, чувах тяхното мнение, виждах отношението им към България и трябва да ви кажа, че то ставаше все по-положително с напредване на промените. Какво да ви кажа? Естествено, че отрицателно няма как да бъде и друго, тъй като аз съм творец, който се опитва чрез стиховете си да направи хората по-добри, да покаже, че хората са еднакви в чувствата си, в мислите си, независимо от цвета на кожата си, независимо дори от религиозните си убеждения, така че не мога по никакъв начин да толерирам тези псевдонационалисти и тези хора, които умишлено подклаждат тази расова омраза, защото ние години наред сме живяли мирно и хубаво в България с много етнически групи и сме се разбирали много добре, не се е стигало до никакви сблъсъци и смятам, че трябва да вървим нататък все пак. Плевен е любимия ми град, естествено, винаги съм се представила, че ще се върна и ще живея тук и съм много щастлива, че съм си тук. Това, което много ме тревожи и ме притеснява е, че Плевен се обезлюдява с страхотни темпове. Вие сте го забелязали. Понякога си мисля, че като дойдат празници, това е сме ние цел, Плевен се събира на площада и това е много жалко.
Много мои приятели заминаха за граница да си търсят късметата. Ми се иска по някакъв начин в Плевен така да се стекат нещата, че да се привлекат млади хора, които да останат в този град. Скоро дистанцирано казвам, за съжаление, защото знаех колко ентусиазирана бях в началото. Сега се изживявам по-скоро като наблюдател на политическите процеси. Опитвам се да ги анализирам, но под сурдинка и само за себе си. Мога да ви отговоря, все пак да включим и поезията с едно кратко 4 стиша. Не е мое, на един поет, който много уважавам, казва се Илко Илиев и то започва така. Опразнени сълца кънтят, студени градове бездушни. Живеем в сбъркан кръстопът и суша е в души. Суша. Ето това най-много ме притеснява. Сушата в души. Едно единствено желание, очакване и пожелание, бих казала, да спрат да мислят за собствените си изгоди, да обърнат наистина, реално, а не само на думи, очите си към нашите проблеми, към нашите искания, към България. Към всички.